Досъдебно производство е започнато срещу 50-годишен мъж от село Слукощица за разрушаване на културно-исторически обект. Служители на районното управление Кюстендил са го установили в района на джамията Фатих Мехмед в центъра на града. Опитвал от обекта да вади камъни. Уведомен е дежурен прокурор. Предполага се, че джамията датира от 15 век, като е построена от един от най-известните по това време строители на обществени сгради в града – Харджи Кара Мехмед бин Али. Изградена е отделани каменни блокове, а минарето украсено с шестостенни орнаменти от червени тухли. В наши дни джамията Фатих Мехмед не е действаща и обявена за архитектурен паметник на културата с категория национално значение.